Айде бе, Любов, колко време ще чакам? Не се ядосвай, човек. Спокойно, чакането се струваше, сега ще покажа. Бях ни поръчал едни парфюмчета. Сигурен съм, че много ще харесат. И без това беше ми... Какво? Добре, слушам, давай. Ама ти без това беше ми казала, че парфюмите не са неизчерпвани. Парфюмите ти са неизчерпвани. И аз това реших. Да, трябват ме за лятото. Да, и аз това реших, че направя един много готин подарък. Ще видиш. Поръчал съм ги от сайта на Парфен. Сега ще покажа. И сега, най-готиното. Взел съм ти парфюмче от 20 мл. Сега ще питаш защо. Ще си го слагаш в дамската чанта, като пътуваме някъде. Добре. И ще ти е практично. Супер! Така, взел съм парфюм от 100 мл. Понеже винаги не ти стигат, так ще имаш много да пръскаш. Това ще стигне за поне и за друго лято, ще имаш със сигурност. Да. Така, няма да мина и себе си, естествено. Вземал съм и за мен. Нищо, че аз имам доста. Ама нямаше как да не си взема. Да. Аромати са уникални, така че сега ще ги видиш. Този пък големия е Miss Dior Cherry. Много е як, много ще е скефи. Моя парфюм пък е вдъхновен от Versace Eros. Знаеш колко много време исках да си го взема оригиналния? Чакай малко. Какво бе? Ти ме залъгваш тук с парфюми. А коя е Вероника? Коя е Веселина? Ти нормално ли си ми тогава? Що не ме питаш кой е Витуша, БГ Радио, Радио 1, БНР, погледни как са наредени. Това са радията на колата. Да, извинявай, бебче. Много ти благодаря. Парфюмите са прекрасни. Аз се обърках. Много ти благодаря. Ела да те цункам. Боже Господи, направо не мога.